от Роланд за вас. Все повече хора гласуват доверие на въдиците, произведени от фирмата Kaivo. Независимо дали става дума за фидер въдиците Team Feeder или за въдиците, разработени специално за далечен кастинг Black Edition Kaivo Long Range или за спицовите въдици Kaivo, които се намират зад мен. Така че тези риболовни принадлежности не са просто отлични и страхотни продукти, а се предлагат и в ексклузивна опаковка. Както се вижда, и тази фидер въдица има такава красива, изискана, ексклузивна картонена кутия. Винаги я наричам бижутерийна кутия, защото е толкова красива, толкова изискана, че ясно показва, че не става дума за обикновен продукт. В много от видеята ми за разопаковане вече съм показвал какво съдържат тези кутии, но това не е основната цел на това видео. Както видяхте, преди малко подписах за Роланд. Тази въдица, той е Сабо Роланд, управителят на риболовния магазин в Язберени риболовен център, които между другото са наши дистрибуторски партньори и също така партньорски магазини на Kaivo. В техния магазин без изключение ще намерите всички въдици Kaivo, които предлагаме. Между другото, списъкът с партньори на Kaivo се разширява много добре, който можете да проверите на нашия уебсайт, но ако сте в Язберени и околността живеете, вече няма нужда да ходите никъде другаде, защото в Язберени риболовен център ще намерите всяка въдица, която ние предлагаме от Kaivo. Така че, ако и вие искате ексклузивен подарък, подписан от мен, дори с кратко лично послание, който е напълно уникален, с удоволствие ще го направя за вас. Важно е да знаете, че това се отнася изключително за въдици, произведени от Kaivo, които са в тяхната оригинална кутия, опаковка и са пуснати на пазара от тях. Отнася се само за тези продукти, няма какво друго да правите, освен при поръчката в полето за коментари, да напишете, че искате подпис от Дьоме Габор и да добавите следното кратко съобщение, което желаете да бъде изписано върху кутията. Знам, че много от вас мечтаят за това с радост ще изпълня и това ваше желание. Искам да обърна внимание на още нещо малко. Интересът и продажбите към тези продукти надминаха всички наши очаквания. От някои размери и определени продукти вече са останали само няколко бройки. Не знам дори как ще успеем да доставим пончото, ако до вечерта всичко се изчерпи. Коледа изглежда далеч, но е възможно от някои размери тогава вече да няма нито един брой. Така че, ако искате да сте сигурни, че няма да изпуснете тези продукти, и дори планирате да ги подарите като коледен подарък, не се бавете, поръчайте на време.